Здравейте! Искам да ви покажа една акумулаторна работна лампа на марката Total от серията M520S. 520S е 20 волтовата акумулаторна серия от машини на марката, която предлага доста голям асортимент, които могат да работят с една батерия. Самата лампа идва в тази опаковка. Освен самата лампа, вътре има и едно ръководство на английски и вносителя се е постарал да го преведе на български. Мощността е 1,5 вата, теглото е 150 грама без батерия, яркост, т.е. силата на светене е 150 лумена, време за работа 15 часа, но тук не е указано с каква батерия се постига това, дали с най-малката им 2 ампер часа или с най-голямата им. Дистанцията на лъче е 170 метра и издържа на удар, т.е. на изпускане от височина до 1 метър. Иначе самия корпус е пластмасов, има удобен гумен бутон за включване. Има само един режим на светене, т.е. включено, изключено. Самата глава може да се завърта на 90 градуса, като има 5 фиксирани позиции междинни и удобна кука за закачане. Самия производител тук в книжката е написал, че гарантира до 10 000 включвания. Удобна лампа за работа, за вкъщи. Лекичка, практична. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието.